Издигнете порти главите си и вие вечни врати, за да приветстваме царя на славата. Кой е той, кой е той? Издигнете врати и вие вечни порти, за да приветствам царя на славата. Кой е той, кой е той? Господ на воинствата воюва за теб, Господ на воинствата воюва, Господ на воинствата воюва за теб, Господ на воинствата. Той е Исус, Той е Исус, Саваоф, Бог, който воюва за мен, Саваоф, Господ на воинствата, Саваоф, воюва за мен. Псалм 90. Който пребъва под покрива, ще живее под сянката на Всемогъщия и ще разказва за делата на Господа. Хиляди ще падат от моята страна и десетки хиляди десницата ми, но до мен няма да се приближи, няма да се приближи. Човека, който се посвети, блажен е човека, който се посвети. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, ще дава плодът си на времето, чието лист не помяква, чието плод ще дава завинаги, завинаги. И аз ще живея. Ти си моя баща, още веднъж доверявам се, на 100% доверявам се, на 100% доверявам се, на 100% ти си моя баща. Ти си моя баща, още веднъж доверявам се, на 100% доверявам се, на 100% доверявам се, на 100% ти си моя баща. Ти си моя баща, още веднъж доверявам се, на 100% доверявам се, на 100% доверявам се, на 100% ти си моя баща.